Това е моят малък арсенал от пиратки. Първо започваме с триъгълниците. На Tropic Fire 20 броя в пакет. Купил съм 5 кутии. Едни мюнки. 36 броя в пакет. Tiger Power. И едни Big Silver Cracker. Тия. Те са клас X150. Тях и последните за този малък арсенал са тези. 5 броя в пакет. Една бройка е 50 стотинки. Те са ЕК-23. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се и харесвайте и до новия клип.